Стефчо, хубаво ли е в банята, мамо? Яви? Мали! Не, да ставаш. Кой е това? Чурчето тече. Джеки! Всички ли сме тук? И баба е тук, и мама, и тати. Има съвсем друго чурче да тече, и да си в голяма ванна и въобще голямо момче. Ой! Приятел, лично с гумени. Като го къпе. Стефчо! Стефчи! Четеш ли книжката? Даже и в ваната се тече. Просто уникално дете. Ангажиране да плиска. О, и то съвсем. Ей! Къде отиваш? Защо ставаш? Малчо, къде отиваш? Чакай. Се изправи. С водата там да се говори на това и много неприятно. Дръж. Какво хвана? Медуза? И рибата, всичко хвана. Стефчо. Не, да ставаш. Стефчо. Айде, чао.